Замъкът Версай във Франция беше евакуиран днес за втори път в рамките на 3 дни. Причината – заплаха за сигурността. Сапьорски екип е бил в двореца, за да провери за наличието на съмнителни предмети. Евакуация на Версай имаше и в събота, след като радикализирал се ислямист нападна с нож и уби един учител във френския град Арас. Дворецът Версай край Париж за втори път бе евакуиран във вторник в рамките на 3 дни от съображения за сигурност. Съобщението от управата на двореца бе публикувано в социалната платформа X. Пак там излезе и новината за отварянето му. На мястото е бил изпратен сапьорски екип, който да провери за подозрителни предмети. Посетителите бяха евакуирани внимателно и без нагнетяване на напрежение. Гледахме някои от изложбите и след това внезапно се включи аларма с силен звук. Казаха, че има техническо затруднение и трябва да се евакуираме. Насочихме се към изходите и спокойно излязохме. Всичко премина добре. Никой не побягна, не се паникьоса. На 14 октомври, ден след като френски учител бе убит при нападение с ислямистки подбуди в град Арас, сигналите за бомби, които се оказаха фалшиви, наложиха евакуацията на музея Лувър, двореца Версай и Лионската гара в Париж. Франция повиши до максимално нивото на тревога от терористични атаки след нападението в Арас, извършено от руски гражданин от чеченски произход. Депутатите от руския парламент